Повече от 50 човека с увреждания от Врачанско ще се включат в националния протест, който ще се проведе утре пред сградата на Министерски съвет, каза за телевизия Римекс председателят на регионалната организация на Съюза на инвалидите в България Камелия Петкова. Очакваме да се включат между 60 и 90 делегати, подчертавам делегати, от нашия регион Врачанско. Това са хора от Мездра, Враца, Бяла Слатина и Малорад. Повод за недоволството е готвената реформа в ТЕЛК, която ще остави около половината от правоимащите без инвалидни пенсии, както и изнасяната непрекъснато информация, която прави внушение, че повечето пенсии се отпускат без реално заболяване. Правителството спекулира с една някаква невероятно огромна цифра за хора с увреждания, които едва ли не изяждаме всичките пари в държавата. Говори се много често, че над милион и 100 хиляди са инвалидите. А по данни на НОИ, който всеки може да бръкне там и да види, същинската цифра са 515 хиляди лица с увреждания, като част от тях са в пенсионна възраст и получават своята заслужена пенсия по възраст и стаж. И само съвсем малки придобивки, като интеграционни добавки, които са в размер на 30 до 37 лева на месец. Сред планираните промени е и въвеждането на оценка на работоспособността. Оценявайки работоспособността, повечето лица с увреждания ще излизат едва ли не по-работоспособни от всички останали. Ще им бъдат урязани така необходимите им пенсии, защото те са един вид компенсация заради това, че всяко едно лице с увреждане приема лекарства, медикаменти за стотици левове, които нали, така наречените здрави хора се предполага, че не им се налага да ги купуват. Данните сочат, че всеки четвърти човек с увреждане у нас живее с доходи до 250 лева и под линия на бедността. Затова излизащите пред Министерски съвет са категорични, че това е протест за достоен начин на живот на всички хора с увреждания.